С 8 нови футболисти започна зимната подготовка отбора на ЦСКА днес. Първо занимание с червените направиха привлечените от Пирин Благой Макенджиев и Станислав Костов, дошлия от Калякра Четин Садола и игралия за последно в Гърция Станко Йовчев. Освен това, с представителния отбор започнаха да тренират собствените юноши Владимир Бахаров, Георги Амзин, Ангел Гранчов и Борислав Николов. В първата за годината тренировка на армейците не взеха участие всички футболисти, тъй като една част от тях бяха на редовните медицински изследвания. С отбора тренираха играчи, с които ЦСКА ще се раздели. В това число влизат нападателите Димитър Илиев и Дурмушали Саид Ходжа, както и вратаря Здравко Чавдаров, и тримата са спрягани за преотстъпване в Академик София. В България се завърнаха и почти всички чужденци, като с голяма част от тях предстоят преговори за разтрогване на техните договори. Това са Уилям Тиеро и Кристиан Тибони. Разговори ще се водят и с Лукас Трекаричи, който вероятно ще остане в ЦСКА, но ще бъде изпратен да тренира при юношите. Единственият сигурен чужденец, който напуска българска армия, е италианецът Марко Еспозито. Сутринта на стадион Българска армия се появи и Спас Делев. Нападателят обаче замина за Турция, където ще води преговори с руския Волга, където почти сигурно ще играе през новия сезон. Очаква се до няколко дни Делев да подпише своя договор с руснаците. На първата тренировка треньорското ръководство на червените изпробва новозакупената модерна система за сърдечен ритъм, която ще помогне за прецизирането на натоварването на отделните футболисти. Самите играчи също проявиха интерес към постигнатите от тях резултати по време на тренировката. До края на седмицата отборът на ЦСКА ще тренира в София. На 14 януари червените заминават на първия си подготвителен лагер в Гърция, където ще изиграят една контролна среща срещу Вихрен Сандански на 24 януари. На 2 февруари ЦСКА заминава за Анталия, където ще бъдат изиграни още 5 мача. Представянето на отбора за новия полусезон пък ще бъде седмица преди дербито с Левски, като съперник на червените ще бъде отбора на Чавдар Бяла Слатина. Преди това ще бъдат изиграни още 2 проверки срещу Спортист Своге и Чавдар Етрополе.